Юли без пластмаса – това е световна инициатива, която цели да насърчи хората да намалят употребата на вредния материал. Мой гост е Стойчо Наков, собственик на онлайн магазин. Добър ден! Добър ден! В Юли така си припомняме, че трябва да бъдем малко по-грижовни към природата, пък и към поколенията, които идват след нас, защото планетата сякаш е задръстена от този отпадък, който много трудно се разгражда. И едно от нещата, които вие предлагате е към тези 9 забранени за употреба пластмасови продукти вече, да се добавят още. Без кои още не можем? Според мен трябва да се добавят още и найлоновите турбички, които са огромен проблем. Към тези, които вече са забранени с директивата на Европейския съюз, може би да ги споменем набързо. Това са клечки за уши, баркалки, въобще сламки, да, тези пръчици даже за балоните, детските, включват се и такива чашки от стиропор и продукти от оксоразградима пластмаса. Така че това е една наредба, която забранява тези продукти, защото те са супер масови. Както и вие казахте, пластмасата, тя даже не се и разгражда, тя се разпада. От нея се получава микропластмаса, която това са едни миниатюрни парченца до 5 мм. Които ние дишаме, ядем, остават в тялото и не излизат никога повече. Да, и причиняват страхотни проблеми. Добре, защо рециклирането не е проблем? Рециклирането според мен очевидно... А не е решение. И аз така го чух. Рециклирането според мен не е решение. То е очевидно защо не е решение, защото в момента сме заляти от всякъде от пластмаса. Използваме прекалено много и скоростта, с която потребяваме и схвърляме, е прекалено бърза. Това е голям проблем, защото това е нещо, което постоянно се стимулира. Това свръхконсуматорство, вземи това, плюс това. И ние постоянно го ускоряваме, докато този материал си стои така неразградим. И ако аз използвам една найлонова турбичка, примерно за 5 минути, то ако тя попадне на някой пласт след това, ще стои там 500 години. И това е един парадокс, според мен, в който сме се поставили в момента и виждаме какви са последствията. Много лесно беше, между другото, да въведем хартиените сламки или алуминиевите такива. Тоест, въпрос не на трудност, а на някаква адаптация към едни нови продукти и да имаме естествено лесен достъп до тях. Лесен ли е достъпът в момента към алтернативите и по-достъпни ли са те? Според мен, да, и постоянно се става се по-лесен. Аз съм в тези среди от 2018 активно и виждам как нещата се променят. Факта, че си говорим и тук, сега и все повече се чува по медиите, това нещо е доказателство. Да. Така че все по-голям достъп има, било то онлайн или офлайн. Има ги нещата, сламките са много добър пример всъщност, защото в заведенията има сламки вече от паста, стъклени, метални, всякакви, което е просто един пример за това как могат да станат нещата, пък и до голяма степен за много неща не е нужно да измисляме топлата вода, защото някои неща са... Като казвате вода, има сега една кампания за филтрирана вода в заведенията, която да замени бутилираната в пластмаса. Точно така. И това е супер начин да се покаже, че може и с такива сравнително лесни инициативи да направим голяма промяна, защото бутилките са огромен въобще отпадък, който се генерира. И тази инициатива, която цели да се предлага в заведенията безплатна вода от чешмите, също е много добра и ние сме така благословени да имаме хубава вода, така че все можем още да си я пием. Да. Благодаря много, че бяхте мои гости. Мой гост ще се видим отново, надявам се, с подробности по същата тема. А ние ще се видим с вас, уважаеми зрители, отново утре, когато ще ви представим най-интересните книги, които може да прочетете това лято. Престъпление на сърцето е една много интересна премиера и специално интервю, в което Деси Жаблянова предизвиква световно известната изпълнителка Иштар. Веднага след новините в 15 започва.